Hello! Разкажи нещо за приятелите си, ако искаш на видео. Да, искам на видео. Какво да ти разкажа за приятелите ми? Най-добрият ми приятел е момче. Казвам най-добър приятел. Прякорите са ни овца и шовца. И двете. Какво друго? Да, постоянно се карам с някой. Обичам Стела и Таня. С Мария сме много странни. По принцип се караме, но... Какво ще да кажа? Да, но като сме двете сме супер лигави. А Додя е извънземна. Не се доближавайте до нея. Какво друго? С нощи се карах с Алексия, защото спори с мен без да знае цялата истина. Дрън-дрън. Хънъмов. Няма да казвам нищо за Хънъмов. Чао. Не! Още някой. Не. Чао.